благослови. Наистина Бог е велик, чудесен. Господ имаме. И аз се радвам за тези младежи, които искат да бъдат кръстени, понеже наистина пред тях е бъдещето и предстои им да воюват срещу всяко нечестиво нещо. Понеже светът е примамлив. Затова те искат да бъдат кръстени, за да бъдат променени днескашния ден. Нека да дадем думата на това младо момиче. Аз познах Бога много малка, чрез майка ми и баща ми. Идваха в нас през вечер набожните, пастора, всичките го познавате, Леши, да се молят за мене, защото аз като малка имах много страшни кошмари. Не можех да спа по цяла вечер и те все се молеха за мене и слава на Господа, Господ премахна всички лошоти. И от тогава до сега си вярвам на Господа и Бог сега ме избра да мина водно кръщение. Амин. Нека Бог да те благослови. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Да. Вярваш ли, че Той отиде на кръста заради тебе? Да. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? Да. Въз основа на твоята изповед и въз основа на твоето свидетелство и пред цялата църква, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Нека да бъде благословен името на нашия Господ.